Добро утро, Ники. Добро утро от Бургас. Намираме се пред спешния център на Бургаската болница, където снощи беше докаран Петър Низамов. Сега до мен е журналистът от Биво, Стоян Тончев, който е бил в първите часове след това нещо, след събитието с него. Първо, в какво състояние е той в момента? Добро утро на зрителите на Нова телевизия. Като за начало ще започна така, ще опровергая официалното съобщение на МВР, че има само два изстрела. В Петър Низамов са изстреляни 8 куршума, които са минали през тялото му, като два са заседнали в него. Това се случва до дома му, като той е пречакан и на него му е заповядано: стой, не мърдай, полиция. След което той се усеща, че това нещо не е полиция, тръгва да бяга. Изстреляни са куршуми, застреляне първо телефона му, за да не може да говори. По наша информация и по това, което ние съдим, разсъждавайки над случилото се, това не са професионалисти, защото той ще бъде ликвидиран, но е много знаково и показателно, тъй като той бяга и физически много добре подготвен. Те са го гонили, са стреляли в краката му, за да бъде съборен и най-вероятно, за да има контролен изстрел в главата му. И другото, което искам да кажа, добро утро, господин Николай, да не би истини и на вас толчето. Само да те попитам, в какво състояние обаче е той в момента? Все пак е важно и това. Състоянието му е такова. Той е възмутен. Възмутен е, че Европредседателството на България се използва от премиера ни Бойко Борисов, за да бъдат защитавани, интересите на нашите съседки, а не на гражданите на Република България. Европредседателството трябва да бъде използвано, за да бъде защитавани интересите. Питахте, добре ли е този човек? Ами човека е добре, толкова може да бъде добре, колкото може да бъде добре всеки един човек, който е прострелян с 8 куршума. Да, предстои му операция. Предстоят му операции, може да са серия от операции, интервенции, изгубила доста кръв, но е добре духом. Господин Борисов, така ли защитавате гражданите на Република България? Така ли? Да ни стрелят по улиците? Ще проверим какво е състоянието на Петър Низамов. Ще се опитаме да разговаряме и с самия него малко по-късно. Иначе следим целият този случай заедно с разследването към него. Поздрави на събеседникът за загрижеността спрямо мен. А иначе да допълня информацията, Петър Низамов, нашите зрители го помнят от